Здравейте! Аз съм Дона. Имам го този канал от един месец. Те много добри приятели, Сорел и Мелина ме вдъхновиха да го направя. И те са много яки хора и ако не ги знаете, трябва да ги последвате, защото те са невероятни. Невероятни. Не говоря много на български, поради простата причина, че ми е неудобно, защото нямам идея какво говоря. Имам чувство, че мозъка ми не е свързан с устата и на български нещо получава се късо съединение и искам да кажа нещо и в повечето случаи не се получава. Да ми извините пак, както ви казах, не живея от много време в България, живея в Исландия. Доста странно място е тук, тъй че, да, както виждате, къде в България ще ходя такова червило. Заповядайте в моя свят на странностите. Надявам се да ви хареса това, което видите. Събуждайки се днес и мислейки, че живота ми е достатъчно хаотичен, какъвто е, без нищо допълнително, мислех, че не може просто днес деня да ми стане по странен, отколкото е. Бях в тоалетната буквално 2 минути, нямаше и 2 минути и тези малките чудовища, никога не си взимайте котка, кучетата са много по-добри, ми изядоха. Изядоха ми слушалките на Marshall, които ми бях ескейпизъм, не знам, да се махна от реален живот и да вляза в един мой живот. Тия да си купочни слушалки и започвам да си търся работа. И къде да живея? Смея се, но мисля, че това е не знам, нервичен смях. Не, това не се казва на български. Паникосен смях, защото със сигурност не ми е смешно отвътре. Ще видях, че момичето, с което ме приюти, ми е написала на тоалетна хартия: приятен ден, Дона. Колко сладко. Както виждате, не е важното колко имате, а какво давате от сърцето си. Добре, търся изхода вече от 3 минути и затова ще сляза по пожароекзита, пожаровратата. Нямам идея как се казва, но да, в случай на пожар слизате по тези стълби. Пожаростълбите! Момент, само тази патка да не ме гони, че онзи ден така ме гони една гъска, не знам каква е. И направо си изкарах кола. Добре. Моля те, не ме гледай. Да. Това са знамената на университета. Това е черквата. Ето бреговата охрана. Махайте! Те са едни от най-яките хора, които познавам. Да, значи... Сега е 12 часа. Имам 1 час, докато отида до летището, да вземем нашата приятелка Мелина с Сорел и се надявам в този час да отида да си намеря къде да живея, най-важното, и надявам се да си намеря работа, тъй че ще видим. Исландия е пълна с изненади, тъй че да, ще видим дали това ще се осъществи в идващия час. I can't see it! Where is it? I really can't see. There it is! There it is! Icelander! So we're excited. We're excited. Yeah. We're just about to greet Melina. Sorrel. Sup? But I don't know why you're not dressed up. I am in a second. Dude. Iceland! Oh, I think he wants this place. But that's cool because Sorrel needs to dress up first. So can you please wait for 2 seconds? Who, me? No, the girl. The guy waiting for you, but yeah, we're going to get Melina, so we look like an idiot. And Sorrel looks pretty, but she always looks pretty, so. Well, it's Iceland Day today, so. Oh my god, why are there so many people? Sorrel, why are there so many people? Because it's Iceland. Cares about В момента е почти 11 часа вечерта. Както виждате, не знам дали виждате, ето го, слънцето още не е залязло. Аз съм тук с моите суши. Не знам как да го ям, защото няма клечки.
И отивам да видя един апартамент, който искам да наемам. Единственото нещо, което го прави нормално всичко това явление е, че живея в Исландия. И по принцип е малко странно да гледаш апартаменти в 11 часа вечерта. Но това е Исландия. Никой не го интересува. Всеки е странен. Нали, ако ти трябва къде да живееш, разбира, че ще отидеш. И в 5 часа сутринта. Тъй, че да, със ушито на залеза. Отивам да гледам апартаменти. Исках да ви кажа, че самия малък жест, колкото и небрежен да изглежда, че гейското знаме се вее гордо над знамената на всички други националности пред университета в Исландия, означава страшно много за една държава и за нейните ценности и за нейния морал и въобще изглед над това какъв трябва да си. Тук няма граници на това, което може да си, това, което искаш да си. Най-важното е да си себе си, защото ако не си себе си, какво си ти? Ако загубиш себе си, нямаш нищо друго да загубиш. Тъй, че затова е едно от най-невероятните кътчета на света и винаги съм мислила, че е така, защото ако си различен, ако си малко по-странен, си добре дошъл тук. Тук това толкова много се оценява. Не те виждат за странна, за оригинална, за това, което си.